Добро утро, мацки и маняци! Продължаваме с рубриката Детайлинг и Суперкарс. Само че днес ще е само детайлинг и фолио. Тук имаме едно GLC 23 година. И тук имаме едно Майбахче 22-23 22 година. GLC-то ни е готово. Сега отдолу или отгоре трябва да излезе клипа. Топ! И сега остана Майбаха. Кожата е спрана и ще апликираме керамика за кожа за защита, с UV защита и да не се напуква тази скъпа кожа. Някои хора ме питаха с каква керамика бачкам. Само и единствено с керамиката на Бонд. Джеймс Бонд.